Еленко, моме маленко, Еленко, моме маленко, не оди късно за вода, не оди късно за вода. На сцената отново са фолклорен танцов ансамбъл Жар, подкрепени от етнофюжен група Оратница, в един оригинален поглед към традиции и съвременност на българският фолклор. Не оди късно за вода, не оди късно за вода. Водата ни е далеко, водата ни е далеко, Бонаро преко Вардаро, Бонаро преко Вардаро. Иван Господинов е вокала на група Оратница. Оратница, ако трябва да сме по-точни даже. Разкажете ни малко повече за групата, от кога съществува тя? Групата съществува от 2009-та, миналата година декември празнувахме нашата 5 годишнина. Нещата се получиха от само себе си, просто намериха се инструментите, допаднахме си и решихме да опитаме да видим какво ще направим. И като и решихме да интерпретираме върху фолклор, да се занимаваме с фолклор. Но все пак парчетата, които правите, са малко по-стилизирани. Така е, стремим се да сме актуални и да се харесаме на младите хора. Младият човек много трудно може да го накара да слуша фолклор. Затова трябва да му го поднесеш по определен начин. И мислим, че се справяме за сега. От долната чаршия тръгнах с гайда шарена, на работа да ода и на гайда да свиря. Шарена гайда изписана с маниста нанизана, свира, пея, второ играм ромпа, ромпа. Цаних се у попа да му паса гъските, цаних се у попа да му паса гъските. Шарена гайда изписана с маниста нанизана, свиря, пея, второ играм ромпа. Група Оратница е музикална група, която смесва български и австралийски фолклор, както и различни стилове. Музиката е изцяло акустична, съчетание между инструментите диджериду, кахон, тъпан, кавал и глас. Името на групата идва от народния обичай Оратница, изпълняван преди 7 заговезни. Потопете се в магията на пиринския танц в съчетание с тази интересна интерпретация на народна музика и песен. Отдолу иде попище, върви очи като очи. Шарена гайда изписана с маниста нанизана, свиря, пея, хоро, играм ропа, ропа. Заедно!
участвате на благотворителни концерти? Не, честно казано, не за първ път участваме на концерти с ансамбъл Жар конкретно. Доста сме си близки с тях. Те играят на наши две парчета. И те всъщност взеха участие в нашия рожден ден миналата година в микстейп. През останалите 4 години, когато са организирали също такива благотворителни концерти, също ли сте вземали участие вие? Не, конкретно с тях не. За сега, това не е за пръв път тук. Какво е чувството да подпомогнете една такава кауза, като тяхната? Много хубаво, ние винаги сме отворени да правим такива неща, да свидим благотворително и дори да се събират средства за подпомагане на хора, които имат нужда в това отношение. Разбира се. Какво ще пожелаете на организаторите на фолклорен танцев ансамбъл Жар? Пожелавам им много успех и да продължават да правят това, което правят, защото им се получава добре. Танца, който наблюдаваме, е хореографския поглед върху обичая топеене на пръстените. Танца е на видния български хореограф Методи Кутев. Специално за благотворителният концерт танцов състав Пасарелци подготви обичая Пиперенка от село Долни Пасарел.
В навечерието на Нова година се събират момичета, на които им предстои женитба. Избират се измежду тях най-личната, майчина и бащина мома, която ще е главната пиперенка. Пременени с булчинската пасарелска премяна, с медено, бяло менче, с кладенчова вода, покрито с бяла везена кърпа, пиперенките излизат на мегдана в селото и избират възрастна жена, пазачка на котлето, която да посее овес, върху който ще се постави котлето и ще се благослови. Да е сита и честита новата година, да е здрава и плодородна. Сутринта на Василов ден момичетата пиперенки отиват във водачката да вземат котлето. Първо гледат дали е замръзнала водата. След това започват раздаването на пръстените с благословия. След раздаването пиперенката поръсва момичетата и публиката с водата от котлето и на всеки дава по малко от китката за здраве и берекет. До мен вече са две представителки на пасарелци. Кажете ли малко повече за обичая, който представяте вие? Ами обичая винаги се прави на 31 декември, се прави пиперенка, такъв е наш обичай. Слагат се пръстените, пее се на мегдана, песни, това са от много старо време. На другия ден е Василов ден, на 1 януари. Вадат се пръстените, да се види дали е замръзнало котлето, раздават се на момите и се играят същите песни. Първо най-напред Василио имаме такава песен. Тя се изпълнява от момичетата и бабите покрай тях. И това е стар пасарелски обичай. С каквото е уникален спрямо останалите обичаи, които се провеждат в цяла България? Завършването на старата година и започване на новата година. Носиите, с които сте облечени, видимо това са стари автентични носи. Откъде ги имате вие? Всъщност се наследства от моята баба, а чорапите, които съм обула току-що на краката си, моята майка ги изплете, за да е завършен вида ми. Липсват ми само цървулите, но евентуално в бъдеще ще се обзаведа и с цървулки. От какво се състои тази носия? Риза, дантелата е шита, съвсем истинска е дантелата, сукно, сукното се казва ласкач, защото е нанизано с такива маниста, престилка задължително зелена и зелена копринена кърпа. Виждам, че имате завързана и пандела на кръста. Това нещо, което е на врата ми, се нарича кошулче. Панделката на кръста всъщност е колан, който по цвят трябва да се връзва с кошулчето. Това ли са били носите, които са се обличали винаги на празника? Не. Имаме и други пасарелски носи, които също са автентични. Едните от тях се казват бръчници, половината от танцовия състав са облечени с тях, и жълтите, как се казваха, и фустанели, също много красиви, но те са използвани по време на пролетните празници. Обикновено на Лазаров ден. Предават ли се тези обичаи на по-младото поколение? Да. За радост в Пасарел се предават. Миналата година в училище се работеше по проект Успект, именно за да се запазят тези автентични обичаи. Всяка година момичетата от училище участват в празника Пиперенка, пък на пролет ходим и да лазаруваме. Защо трябва да пазим българските традиции и българските обичаи живи? Защото ние сме българи, все пак и трябва да ги спазваме тези обичаи, да играеме повече, да дърпаме към нас по-млади ученици, деца, по-малки в детската градина, за да не се загубва това. Това е изкуство, това е фолклор, това е, какво да ви кажа, красота.
танцов ансамбъл на Мегдана е създаден през 2013 година, като основни негови принципи са съхранението на българският автентичен танцов фолклор и представянето му в България и чужбина под формата на сценични танцови произведения. В репертуара на ансамбъла са включени танци от различни етнографски области, на именити български хореографи, както и техни авторски произведения. До мен вече са клуб на Мегдана. Вие също организирате подобни благотворителни концерти. Присъствали сме даже на един такъв. За бъдеще добро да се хванем на хоро. Какво ще пожелаете на вашите колеги от фолклорен танцов ансамбъл Жар за тяхната инициатива? Да, наистина е така. Вие бяхте и на нашия концерт, за което сме ви благодарни. Пожелаваме на колегите много успех и с много добро настроение да успяваме да помагаме за все повече каузи, защото те също ни подкрепиха в нашата кауза и смятаме, че това е начинът с български фолклор и усмивка да помагаме колкото можем. Да, българският фолклор успява ли наистина да подпомогне хората, които имат нужда от това? Ние от нашия личен опит втора година виждаме, че наистина има реални резултати, за което сме много щастливи. И ако не е с български фолклор и с това, което ритъма, в който бие сърцето ни, с какво друго можем да помогнем най-искрено. Разкажете ни малко за танца, който представяте днес. Танц, който ще изиграем, е един шопски танц. Шопски задявки се казва. Ще видите едни много красиви шопкини, муми, които ще покажат цялата си красота на сцената. Пожелаваме на всички като начало да се хванат на хорото и оттам нататък нещата се случват по-лесно и с усмивка, с много приятели и пак казвам с лекота.
Фолклорен танцов ансамбъл «Жар» е създаден през 1937 година. В репертуара на състава са включени танци от всички етнографски области на България. Лауреат е на републикански фестивали на любителското творчество. Носител е на награди и дипломи от участия в редица държави по света. Насладете се на танца «Шопска сюита», изпълнен с много настроение от танцорите на ансамбъл «Жар». Така приключва благотворителният концерт «Да победим злото с хорото». За жалост, никой от нас не е застрахован от подобна съдба. Затова всеки един отделен от нас лев може да помогне за една животоспасяваща операция. От мен Ивелина, до нови срещи. Бъдете с предаването «Фолклорни пътешествия» отново и следващата седмица.